трябва да имаш Които? да ядеш на мен, защото аз имам показвам бутилка. Кой ще кажеш? Добър ден. Може ли да ползвам туалетна? Да, може. Само ще се заплаща. Колко струва? 30 стотинки. Колко струва едно кафенце? 50 стотинки. Едно кафенце тогава. Добре. Дълго нормално, какво ти оправим? С суха сметана някъде. Манек, не мога повече. Ти си бавно развещ. Ти като си бързо развиваш, от 27 години стоиш в тази кръчма. Thank you.